Живота ни мина много добре. Доволен съм. Пълен е. Всичко е както трябва да бъде, така е. Много, много съм доволен от живота. От това, че бехме спортисти добри в началото, след това се ориентирахме към изкуството. Това щурчение запълни живота страшно много. Брат ми ме прие мене по-късно, 3 години, той беше направил вече театър Щурче. Аз по-късно отидах и се включих. И хубаво, че се включих, защото благодарение на театър Щурче аз промених стила на работата си като художник. Фактически това, което научих в академията, е само занаят. А в театър Щурче разбрах какво изкуство трябва да правя. Той е виновен. И аз така е запълнен живота ми с Стои Щурче. 45 години, после 10 години брат ми се отърва, защото той беше сценограф, не можеше нищо друго да прави, освен да прави кукли и сценография. И от 10 години много усилено работи и сега ще има на 1 април, не априлска лъжа, ще бъде голяма изложба в ретроспективна, да, в галерията. Това ни е, мечтата ни се осъществи даже неочаквано и след нашето напускане на Щурче, защото брат ми получи удар. Мозъчен удар. Това вече здрав, даже пак пуши, много съм добре даже. Но не мога да се оплача. Беше му омръзнало вече. Не му беше омръзнало, ми взехме да се повтаряме едно и също. На време прекъснахме нашата дейност, ама сега тези щурчета са млади, амбициозни, талантливи, така че смятам, че живота на Щурче продължава.